Телевизия Европа, гледате предаването Свободна зона. Една от най-интересните срещи ни предстои с един човек, който е част от историческата битка за демокрация в България, а и самия той е историк. Този сегмент на предаването от 11 до 12 по традиция е свързан с представяне на книги или с някакви други културни или спортни събития. Разбира се, днес няма да правим изключение, ще говорим за книги, но ще говорим и за техния автор. Мой гост е Александър Димитров. Александър Димитров, може би има безчет хора, които носят името Александър и фамилията Димитров. Този конкретно Александър Димитров обаче, който е мой гост, е един от героите на съпротивата през вече далечната 1968 година. Отиваме към 51 години от тогава. С това, че в Софийския университет, където е бил студент, заедно с Валентин Радев, вече покойник, и известният български дисидент Едуард Генов, който беше и част от Независимото дружество за защита на правата на човека, по-късно беше експулсиран на Запад. Та тези тримата са разпространявали позиви срещу инвазията в Чехословакия, по-конкретно срещу българското участие в групата на петте държави членки на Варшавския договор. Казвам сега, добре дошли на господин Димитров. Искам да ви попитам, като единствен свидетел от тази група човек, който може да разкаже много неща от първо лице, има ли нещо, което все още не знаем? Напоследък, всъщност за 50 годишнината от послушаването на съпротивата срещу агресията в Чехословакия, една група историци подеха темата от професионален интерес, разбира се. Поручиха, извадиха много документи, даже ме помолиха, понеже комисията за не дава всичко на трети лица, също да отида да извадя някои документи и да не ги предава. Че те разработиха доста подробно нещата. Доста подобно нещата и в резултат на това на техните проучвания, които направиха словашкият президент и чешски институт за борба с тоталитаризма ме наградиха и посмъртно и другите двама мои другари с Словакия, съответно с орден Бял кръст, един от най-високите ордени, а с чехите ни наградиха с награда за постоянна борба срещу потъпкването на свободата, демокрацията и човешките права. Да използвам, така че да нещата показвам. Нещата са доста проучени. Историческата истина за България. Единият от авторите е Александър Димитров, другият е Ангел Николов. Нещата са проучени и все пак има нещо, което е добре да се каже. То е с една особеност. След като ви разкриват като група, вие сте съдени и получавате присъди. Вие получавате присъда от 2 години лишаване от свобода. По член 108. Да. Идеологическа диверсия. Не, това е група за... Член 104 беше шпионаж. Не, 108 е участие в група срещу Народната република. Да. Какво са ви подготвили? Това ми беше интересно. Когато го научих, ще бъде интересно и за нашите зрители. Опитвали са се да ви подведат по много по-тежък член от наказателния кодекс?
Да, то беше, аз така, беше ми смешно, защото ние поддържахме Дубчек. Ние, това, което тезите, които излизаха от Чехословакия, ние ги чуваха по някакъв начин, дори от радио Скопие, който говореше на един почти български език. И искахме малко повече демокрация, малко това, което Дубчек формулира като социализъм с човешко лице. Изведнъж за този, който ни предаде, започва да говори за саботажи, за диверсии, нали? Беше ми малко чудно и се усетихме. Известен ли е този, който известен, ни е предал? Известен, да, известен е, имам удобност. Известен ли е като личност, като обществено присъствие? Той има интересна история. Те са го съгърбували още като веднага, щом не навършил пълнолетие, защото е приятел на Едуард, който още тогава са следели. И той си стана професионален доносник. Някъде 91-92 го видях постриган, с татуиран и участваше в някакви националистически организации, където явно, че го бяха пратили за ги донася. До толкова е известен. Не е национално известен. Не е национално известен. Той си просто си намерил амплуата в ролята на разузнавач. Добре, какво представляваха вашите позиви, каква беше вашата идея? Мен е много интересно, защото да, аз бях извън София, когато влезаха Варшавския пакт в Чехословакия. На море ли бяхте? На море бях, да. Той и аз като дете бях. Аз бях в Китен. Аз бях при Моско. Да, много интересно. Значи сме били заедно. Но да. Аз, нали, ние очаквахме, всъщност това, което стана 89-та година, постепенно разграждане на тоталитарно общество, ние очаквахме тогава да започне. 68-та година. И изведнъж всичко завеста падна. И аз реагирах остро, даже там ми направиха забележка приятелите да реагирам така остро, защото може да ми се случи нещо, но когато се прибрах в София, видяхме какво става в Чехословакия. Всички чехи и словаци се бяха дигнали, излезли на улиците и се противоставяха на това престъпно дело, което направиха руснаците. И решихме да действаме. Защо чехите да могат, защо словаците да могат, а българите да не могат. И решихме да напишем какво да правим. Не можехме да отиваме да гласуваме против инвазията, трябваше да по някакъв друг начин. И не написахме позиви. Разпространихме позивите и вече нещата са известни. Вие като кой курс в университета? Втори курс бях. Втори курс, да. Ви арестуват, изключват, да. Ви разбира се. Да, осъждат ни, изключват ни. Ние имахме и друга дейност. Ние се опитахме да организираме в университета дискусионен клуб, да овладеем комсомолското бюро. Много от нашите студенти ни поддържаха. Даже на процеса ни се яви един, като свидетел, един латиноамерикански студент, който горе-долу казва, че сме прави. Който в далата си, както да е. След това, когато минаха перипетиите след затвора, позволиха ли ви да завършите? Не, не. Значи, тази малка присъда, която получих, явно, че беше наложена на друго място. И не ги задоволяваше. Няколко месеца след като излезах от затвора, ме изселиха за 3 години в едно свищовско село. Така просто да се поизпълнят проволчалите намерения. Не ми позволиха да следвам. На 10 ноември 1989 година ме среща една съседка и ми каза, Тодор Живков паднал. Това беше петък ли, беше, не знам. Събота, неделя, аз си подготвих документите, понеделник отидах в университета и настоях да ме възстановят правата, което те след 2 седмици направиха и така завърших. След 89. Завършихте след 89. Взех на перманента сесия, набързо завърших. А откъде идва не просто увлечение по историята, а много активна работа? Ето, сега да използвам да покажа
Първо тази книжка, тя... Това е учебно помагало. Като учебно помагало, историческата истина за България. И това е вече само ваше авторство на Александър Димитров. Трети том на една уникална, когато бъде разлистена книга, история на 50 века. Това е огромен труд. Огромен труд е това. Огромен, но приятен. Това е... И ми приятен, приятен, обаче усилие е наистина страховит. Сигурно е приятно. Човек, ако направи усилие, за какво е човек? Трудоемко това, часове на ден трябва да стои човек и да го пише. Да, но е приятно. Приятно е да откриеш генезиса на процесите, да ги проследиш, да видиш какво липсва при тяхното изучаване, да добавиш на това, ако може нещо. Но, много приятна работа е. Какъв е така основният заряд на помагалото? Какво съобщавате на хората, които ще го четат? Има много интересни неща вътре, свързани с септемврийско въстание, убийството на Стамбулийски, след това нещата са казани социалистическия период. Така както един средно интелигентен български ученик, учител, гражданин би трябвало да знае. Сега, не е нужно всичко да се знае, но все пак винаги може да се направят справки за това. Методически помагалото е подредено много професионално. Всеки, нали, един от основните таксонни историци са процесите. Процесите формират периоди. Всеки период от бързата история е даден на две съразположни страници. Така че лесно може да се ориентираш в диалектиката на историческата диалектика. Дадени са някои нови неща. Какво да кажа? Например, че най-вероятно автор на азбуката кирилица е самия Кирил. При нас имаше един журналист, който говори за Кудин. Да, Марин Делчев, той ми е колега от Свободна Кудин, Европа. Кудин, без аз нямам никаква връзка с него, но той поставя същия въпрос. Не може Кирил за година и половина да създаде азбук. Да, вярно е, той го поставя. Значи, явно е, че самия Кирил философ е страшно градуриран лично за своето време. Това нещо се е разбирало и от двора в Цариград. И той като славянов говорещ, който най-вероятно е майчин език, който личи от неговите преводи, явно, че искал да преведе Светото писание на езика на своите сънародници. И той го е правил много отпреди това, отпреди да му бъде възложена мисията в Моравия. Вероятно има преди Солов и за славяни, където той е познал и така нататък. И затова е създал първата азбука, която е създал е кирилица, която е почти гръцка азбука с десетина добавени други знака. Когато му се възлага на него и на Методий да отидат в Моравия, те създават друга азбука. Глаголица. Глаголицата, която има други начертания, но абсолютно същата. И там има едни подробности, да не се спирам при тях, които явно показват, че кирилицата е по-стара от глаголицата. Нали, при броенето на използването на буквите за числа, това са подробности, да ги пускам. Сега, нещо, което е по-съвременно, това разбира се е много интересно, и това помагало трябва да бъде четено комплексно, в цялост. Но има епизоди, които привличат дори сами по себе си внимание. Например, когато ние естествено сме изучавали история на септемврийското въстание, не ни е било преподавано и не ни е било казвано, че комунистите и звенарите, т.е. превратаджиите, т.е. демократически сговор, които са превратаджиите, комунистите са се радвали на деветоюнския преврат. Това е много известна истина. Няколко пъти не е преподавано това. Не е преподавано, разбира се, че не е преподавано, но от 30-те години, откакто има демокрация, няколко пъти е казвано.
Земеделското правителство, саморийски земеделците, има много силна власт. По няколко причини, не се спирам. И се скарва с всички. Скарва се и с демократите, скарва се и с комунистите. И когато пада Ветоюнския правил, когато става, комунистите страшно се радват, защото те са също толкова агресивни, колкото и земеделците. И дори има моменти, когато сътрудничат на извършителите на преврата. Да, описвате го това. И получават в замяна... Да, получават награда. Награда. Да. Но в Москва теоретиците на комунизма решават друго. И в Българската комунистическа партия започва едно жужене, противопоставяне, докато от Москва нареждат, налагат да се застане срещу правителството на демократичния сговор и да се подготви така нареченото септемврийско въстание, което всъщност е репетиция за едно по-голямо въстание, готвено в Германия от Троцки и компанията около него. Те неща трябва да се знаят. Трябва да се знаят, защото историята не е нещо отрицателно или положително. Историята е диалектика. Има страни, има развитие, има резултати. Тези неща са описани в полагалото. Нещо също, което ми е много интересно. Георги Димитров, който приема, нали, 48-ма година ли е този парижкия договор, или 47-8 година? Така, 47-ма. 47-ма е договор. Коминтерновската концепция за македонизация на населението в Пиринския край, може ли е Георги Димитров да се противопостави, без да поема огромни рискове, свързани с териториалната цялост на България? Или просто е бил изправен пред злодейски избор, или приемаш концепцията, или ти откъсваме територии и ги даваме на голяма Югославия? Георги Димитров, и вие правилно казвате Димитров, защото той така се нарича. Да, да. Много хора го наричат като мен Димитров, но това си е моето име. Другото е Димитров. Земята ето Димитров, град Димитров, Конституция, така да. Той е герой от Лайпциг. Той в една демократична още Германия успява да блесне, борейки се с едно мошенничество на току-що заделите власт нацисти. Но отивайки в Москва, той вижда какво става и вече става послушен изпълнител на волята на бащата на отечеството. Негово е било страх от Сталин. Така че не е можел да направи нищо. И понеже Сталин все пак е нямал доверие на своите поставени лица, нито на Ходжа в Албания, нито на Димитров, нито в Готвалд в Чехия. И затова им поизби заместниците. Да. България е Трайчо Костов, в Албания е Кочи Доза, Слански и така в Чехия. Да. Така че не, както казва народа... Ана Палкер в Румъния, да. Да, те затвориха, не успяха да убият. Да. Добре, тук трябва да направим пауза, има новини, след това продължаваме. Мой гост е една легенда на борбата за демокрация, Александър Димитров.